Понеже говорим за инвестиции, една такава беше подписана днес с договор, която вие имате и отношение, става въпрос за договор с Райметал. 51% остава от страна на Райметал да бездържава в тази сделка. Добра сделка да изключи България. Първо, мой приоритет винаги е бил изграждането на съвременна отбранителна способност от българската армия и развитие на силна, конкурентоспособна българска отбранителна индустрия. Именно с тази цел аз проведох тази среща по време на Мюнхенската конференция с началото на тази година с господин Папергер. Убедил го да дойде в България, поканих го в президентската институция, където наистина представихме целият спектър от възможности на нашата отбранителна индустрия. Организирахме срещи с българското правителство. Но какви са параметрите на този договор, как той отстоява нашия национален интерес, тук вече отговорността е изцяло в българското правителство. Да, трябва да имаме нови технологии, трябва да имаме партньорство с нашите стратегически партньори, но аз очаквам да бъде защитен и българският интерес. Пак казвам, това е отговорност на правителството.